Здравейте хора, аз съм Барли и днеска ще снимам на сервер. Както виждате, аз съм се развил, вече има и легла. В момента съм в същия сервер, който направих и къщата, даже я довърших. Втори епизод е вече това, само да кажа. Още едно се трябва да убия. И вече го убих. Още пресет. На друг пример. Сега. Така. Сега. Опа. Скелетон чувам. За това. Не. Хора, извинявам се сега. Изчакайте. Така, хора, отново сме тук. Сега. Опс. Трябва да си изпичи храната. Сега. Нека си изпече. Аз през това време ще отида още да събера кол. Да навлезе монстър случайно. Аз говоря за случайност. Да не влезе монстър случайно. Имах предвид. Сега. Така, оп. Готово. Учепнах. Така. Колове. Имам само две. Така, както виждате, аз трябва малко да разширя мината. Тук махам така камера. Така. Още кол има. Те колове трябва да ги изкопая, защото иначе не мога без тях. Просто няма как. Така. Така, за всеки случай, така ще копая. Да изкопах кола най-после, защото тя досадне зомбита, па и стана и вечер. Сега отивам до къщата. Нещо виждам ли там? Не. 10 каблстона. Отново 10 каблстона. Нема що. Много съм направил. Боли ме главата от толкова много. Така да се каже. Така. До 38 станаха. Красно те. Просто забравих да изляза от печката. Така. Готово. Сега ще ми се заредат по-лесно животите. И мисля да изпека и прозорците. Сега много дълго време трябва да се чака, затова аз трябва да направя нещо. Например, да отида аз да събера дърво и да направя чест. Ето това сега ще направя. Така се сетих. Така. Сега, още от сега започвам да създавам дървото. Трябва да го направя на чест. Тръгвам. Колко кожи между другото има 5. Ето. Упс. Готово.
Така. Значи леглото вече не трябва да е тук. А може би тук. А може би в средата. Така. По-добре. Сега вече съм готов да поставя и тези честове. Опс, без да искам да отворих. Ама все пак нищо. Ще прибера някои неща, например това не ми трябва. Трябва да ги изгуба. Вълната. Пръсти. И най-вече тези лъжи. Само 30, защото брадвата ми се щупи. И да. Ако си свърших работата, ще изчакам малко. Вземам и кола, за всеки случай, ако ми трябва, разбира се. Сега трябва да направя прозорци. А може би да направя прозорците. Така. Може му тук. Да. Към гората. Опс. Готово. Сега ще направя вече и торчове. В всеки случай. Задължително. 3 торчи само. Ще направя и още. И 8 торча. После тук и тук. Тук. Да бе, точно така. Го направих. После тук. И тук. Така. Готов съм. Смятам, че съм готов. Кой не ми трябва? Например, тест. Например, това стъкло и този стъклен панел не ми трябва. И сега свършихме с къщата, с обзавеждането, но в крайна сметка се стъмпва лошо. Много лошо. Е, супер кратко. С дъска започваме тук да правяме набързо мината. Равно долу. Така, опс. Опс. Намери грава, по-точно. Така, това е достатъчно. А сега отивам в къщата и да си подръбна. Моля, какъв звук. Сега ще приготвям точно така. Така. Сега събудихме
Връщаме се. А сега ще отида да копая мината. Да, ето тук е мината. Да, точно така. Ще събирам доста камъни, каблстоун. Само го бъркам. Ма не е задължително. Да показвам така каблстоун. Просто както се преценя аз. Ами, сега като имам много дъски, ще направя кръвти тейбъла или всъщност. Не, добре, айде от хома. Ще се направя топ човек. Хора, имам аз много малки минути, така че след малко ще трябва да паузирам. А може би още една пръчка. Така е малко по-добре. Така може да се каже. Сега. И от тук нататък започвам да осветявам. Айрон! Супер! Таман! Супер! Като са малко, не е чак вече толкова супер. Така да се каже. Колко е рано? О, 6. Малко са. Но не чак толкова. Сега. Тези арни ще отида направо. Те ще идат в честа. Се кача на минута. Така. Сега. Така, Бостон бе! Извинете, но едно куче, съжалявам, надявам се да не ви пречи. Измислих една идея. Ще направя. Така, опс. Аз дори нямам кирка. Веднага отивам да си направя. Много ясно в холма. Така. Не съм направил и кирката даже. Еми добре, няма да я покажам тази идея. Добре хора, това беше за днес и чао!